така, уважаеми зрители, стигнахме до едно място, което е точно вляво от двето. Там не бехме търсили нови места, ама намерихме да си еби изнесената скала и сега ще пробваме да навесим от там. Вижте мащаба, колко е брутален. Просто човек не може да се нарадва. И долу в зъбите, ето го изсипа я долу на бабката, право под нас и тук е изнесено как слиза надолу, долу и пътя. Отсреща северния ръб на Марков камък се вижда, но това е малко ирелевант. Ей там в далечината също се види и полянката, която много се кефиме. Ето горе и централната страна с кола. Леко баланса го пазя трудно тук, защото съм малко на ръб, ама ей тук горе е връх бабка с нейния кол и тук горе е мястото, с където викаме Сипея. Реално е оттам почва изнесеното, обаче ние го цъкнахме от другата страна. Там имаше полянка, по която просто слиза човек и нормално. Просто стената като че ли е подготвила да е възможно за хора като нас, ентусиасти, които искат да го видят това. Но мащаба е уникален и сега реално ще пробваме на там ванката, докъдето му стигнем надолу. Колкото по-надолу, толкова по-яко ще става според мен. Върху самия ръб на изнес. Мащаб от прикара. Феноменално. Его ръба, който минахме. Ние чак отгоре идваме. Право ме зашеметява. Едва пазя баланс и вижте долу и зъбите, които много плашат. Там продължава, но не е възможно. Една площадка е там, в ниско. Това е место. Така стигнахме до под балкона. Ето и балкона горе, аз път балкона по формата. И там е улея от ляво на вето. Него и цялото изнесено тук, където бяхме. Там на това високото бяхме. И отиваме там долу да видим.